Потопи детето си в света на уроците по плуване, където всяко гмуркане е стъпка към увереност, безопасност и много забавление. Присъединете се към нас, докато изследваме радостта да се научим да плуваме и изграждаме умения, които остават за цял живот. Плуването подобрява координацията и насърчава любовта към здравословния начин на живот. Намери нещо дълбоко. Гръбни безкрайни възможности с нашите уроци по плуване. Тренирай с експертни инструктори, с които всяко загребване е стъпка към успеха. Ако никога не се предаваш, няма да се провалиш, защото овладяването на изкуството на плуването не е просто урок, това е умение, което остава за цял живот. За нас ще бъде чест да ни се доверите.